On today's episode of Cool, I got to do as an influencer. Очевидно да си играя на ASMR. Oh yes, look at me how I open this PR packaging from Moroccan oil. I'm mind blown. Yes, the paper. Stay hard. Bye. Окей, ама как са ми оцелили точно най-любимите ми неща, които ползвам от години. Първо този суш шампуа, между другото в същия размер се оттрепах да го търся. Moroccan oil treatment. So, това също съм го ползвала с години. И... Oh my god. Oh yes. Fragrant mist. Oh yes. Искам да взема всичко, но няма място в багажа. Next. Цял не се се пълен с неща. This is crazy. How cute is this? I'm obsessed. Всичко обем. Има още. Лежа за ръцете. Място да си го взема. Сапун за ръце с хиалуронова киселина. Крем за ръце. Мирише буквално на пролет и мед и нещо цитрусово. Така, имаме супер сладката картичка. О, супер кют. Имаме стикерчета, които директно отиват на iPad-а ми. This is so adorable. Да, и ако това не е едно от най-сладките неща, които сте виждали днес, не знам. Но Топлайн България, адски много ви благодаря, че ми създахте проблема сега как да се прибера до Америка с всичките тези неща.